Здравейте! В този клип ще игра Happy Wheels и този път ще игра вашите мапове. Мисля, ще трябва да скоча. Оооо! Баш си направих фрог спаш обаче. Аре де. Оооо! Е, това беше нещо, което исках. Жабешкото съм бурмен и то перфект. Аре бе. Бум. Бум, кур за вас. И за тебе, бебче. Ма ти садиста съм, брато, виж. Метнах му такива 5 меча, направо се врязаха в него такива. Кой това? Ого, просто се метна. О, това е много яко! Мой избрана къде се метна. Добре, това не е перфектното място явно. О, ето го е! Леле, това е уникално! О, леле. Аре видим докъде ще стигна. Призвикам ви и вие да го пробвате. Хиляда и сто стигнах. А пробвам дали има още. Сигурно има над 1100. Добре, засилваме се. Какъв съм садист, вижте момченцето колко ме е лошо в момента и гумата е спукана. И аз просто ще направя така. Оооо, аз си затях в космоса, бе, брато. Жабешко, съм бурване. Оооо, има и финал! О, аз стигна до финала, брат. Леле, аз бях супер близко до финала. Бях супер близко до най-голямото такова. Добре, засилва се. Колко ще може да засили също? Дали има някакъв лимит? Ето това го минах! Thumbs up за това! Гей! Кажи ми нещо ново! Нека се метнем отново за последен път. О, фак. Не знам къде трябва да отида. О, да, ето натам е. Еле. Не знам къде ще падна. Мина го! Това беше супер изи, пичага! Това беше най-лесното мятане ever или аз просто съм много добър. Throw yourself epic! Айде ме. Виж как го направя около колелото точно. Добре. Жабешко от съм бурване! Къде паднах на хакер? Окей, но не го финиширах, което е малко тегаво. Throw your kids! Аз ще ги помятам. Това пак е такова, дето мяташ децата си вътре. Ще умрете всички просто. Това ми е любимото. Ела тук. JB. О, да, хванахте. Спокойно, спасен си. Спокойно, не се притесняй. Ти си единственото ми живо дете, което обичам. Ебама се, копеле, умирай. Оооо, what the fuck? Вкарах ги всичките вътре! Вау, аз съм най-добрия! Най-готиня съм. Не моля себе си да се метна там, ще искам аз да умра. Почвам с MLG Player, който е направил Pogo Map. Здрасти, Веном, това е първият ми левел за теб. Знам, че е кратък, но се надявам да ти хареса. XD! Добре, пичага, надявам се и на мен да ми хареса, макар че не обичам Pogo мапове и моля ви не правете повече Pogo мапове, защото са супер кенсър. Но все пак ще те уважа и ще ти цъкам. Минах с парко трудността между другото. MLG половина. Тоест половина MLG или какво е? Това трябва означава това. Добре, стой сам. Оооо! Добре. Shift и Space ли трябва да цъкна тук? Това е Shift и Space. Аз мисля, че правя Control и Space, а не Shift и Space. То явно и двете стават, така ли? Нямам им с Shift и Space, какво е? Пак е същото, реално. Мисъл, малко по-различно. Така. Щупих си единия крак, но все още имам друг, който мога да използвам. Стой сега.
Добре, явно няма да стане. А, Букук мап, да видим този мап. Колко ще бъде готин. Ко става Веном, аз съм... Какво си ти? Кекана Джонс? И ти казвам да отидеш на там, иначе unsubscribe. Окей, отивам на там. Нямаш проблем. Стой. Стой, не бе, спокойно, не ме псувайте, всичко под контрол. Чакай, това е много жалко, какво се опиташ да направиш, да му убиеш ли? What the fuck? Ти дори не си се опитал някакво. Окей. Ебал съм майката. О, финиширах! О, мъгъврато! Аз не очаквах. Между другото, мапът е уникален, печага. Ево. Pogo Fight. Трябва ли да го игра? Трябва ли да игра Pogo мапове при живота си отново? Стой сега. Харакири, но все още съм жив. О, вземи си, бе, дядка. Добре, бе, споко, бе, ще умина. Надявам се. Аре, от дядката отскоча. А не, не ми се заби... Ле, как ми се заби погото в него? Ей, копеле, мръсно, гадно, гнусно, разкарай се! Разкарай се! Разкарай се, бе, старец гнусен, ей! Представам си, герои ми, колко неща са в момента. Буквално има крак в лицето му. О, между другото, крака на дядката ме спаси току-що. Добре. До тук стигнах. Сега си викал, просто имаш някакъв сатър в корема, брато. Окей. Готи мап, чага. Ере, мойка, изи е мапчето, поздрави от Варна. Поздрави за Варна, не знам с кой трябва да го игра, но... Го минавам. Или не го минавам. Аз ще го мина. То още май не трябва да го минавам с дядката, според мен. Още не трябва да е с дядката. Ама боли ме фара. Добре, знаеш какво ще изчакваме, тук минавам на скорост. Тук изчаквам. Не, не, стане. Просто дай му нагоре и това е. О, е са, измисли го, измисли го. Правим го. Добре. Его е, его е, его е. Его е. Добре, печага. Що правиш такива мапове? Въобще, що мапваш? За какво го правиш? Обясни ми. Кво си казал, като го правиш? О, да, това е готино, на Веном ще му хареса. Не, брато, няма ми хареса. What the fuck? What the fuck, брато? Браво. Готин мап, печага. Sub for sub. О, не, с това Pogo не заслужаваш sub for sub. Сори, мойка. Джонката е едно готино ниво от мен. Готино, но е Pogo и няма игра, сори, Джонка. WWE RKO. Хайде да видим. Мисля, че си направя RKO на шапката, даже това не направих. Хайде. Оп, RKO! Горе-долу. Пропусна го, но винаги има време да излете отново. О! Нещо като кърлито му направих или нямам никаква идея какво беше това. Готино мапче, печага. Ево. Добре, Язо, яската е направил някакъв жалък мап, като него. Дори няма да ти чета нещата. Въобще няма да ти игра мапа, яска, много си жалък. Така. Верно да вече се едно убива майки от... от шумката. Добре. За да това е за Веном, дано да успее да убие майка ми. Окей, шумка, ще се опитам да убия майката. Да убиеш майка ми, натисни копчето нагоре. За бобката с любов, шумката...
Майка ми да умре дано. Окей. What the fuck, как си го направи това е? Това е много креативно. Ти си много напред в мапването. What the fuck, брато? Това е много добро. Що ли имах някакви други очаквания за това мап, Шунка? Това ще е велико. Добре. Това е моят първи левел, направи го набързо, явам се ти хареса, има един вод, който е на звезда. Да видим мапа ти, пичага. Това ли е? Добре. Явно трябва да се опитам да го хвана, в смисъл принцип хората го правят, така че да му... Оооо, фана го! Оооо! Готино между другото, това ще готино печага. Venom Win и то даже се самоубил за. Това ще готино между другото, даже малко такова не е, нали, такова елементарно, трябва малко ти да си го насочиш. Готино, готино, готино. Здравей, това е първият ми мап, дано ти хареса, постарах се кратичък и играй с колелото. Няма игра с колелото. Фъм вика игра с... Окей. Фъм вика игра с колелото и аз такъв нарочния игра с колелото, че знам, че си измислил нещо мазо да ме пребеш, пичага. Но добре ви знам всички някакво. Окей. Чат пад добре не ме... Е така. Ме вдъхновявам много. А между другото този хеликоптер, защото не съм го цъкал никога. Какво си направил, брато? Каква е идеята на мапата ни, аз хващам. Даже ми се щупи главата на героя. И сега просто как да мине с хеликоптер, ще да видя какво си направил и защо си го направил, но... Явно няма да разбера, защото има само вентилатори отдолу. Окей, готин мап, чага. Добре. Верам да беше с едно бок, това трябва да бъде готино. Бобе, има маняк ти е взел гаджет от двамата си вака, трябва да спасите иначе. Хикс, хикс, хикс. Окей, веднага си спаса гаджето. Веднага скачам за Йони. Буквално скачам, но не мога да стигна. Не знам, ти не си ми ка... О, добре, мина го. Прехвърлих финала. Окей, че ще пробвам с... Айто, аз съм ето това. Някой ми е такова гаджето и аз съм готов да го пречукам. Но, естествено, умирам и не мога да спаса гаджето, защото съм нещастник. Добре. Готини мапове, пичеве, ако искате да цъкам още вашите мапове, просто напишете в името Venom 961 и след това в следващия епизод ще цъкам вашите мапове, новите. Така че да, добре. Еми, това беше клипчето, пичеве, надявам се ви харесало, ако искате още такива, напишете коментар отдолу, дайте един thumbs up, споделете го във Facebook, Twitter, MySpace, Google, плюс и всички работи, които не използвате, защото нямате никакви приятели. Това е всичко от мен, чао! Това е всичко от мен, чао!